Здравейте, драги потребители на YouTube. Ела после да видиш как изглеждаше човек, когато караш. Добре, ама после ела човек. Ама ела човек и виж как изглеждаше, когато беше авка. Не, човек, ела бързо, бързо ела! Трябва да се телепортнеш, човек. Аре, Джони, ела бързо, телепортни се тук като мене. Не бе, чекала, тук при мене само да видиш как изглеждаше, бе. Когато беше афка, когато ти бъгна нет. Чекай се, кара малко да взема байковете, защото да съм. Това ще става. Остави едно. Ела бързо, виж как изглеждаше. Виж как изглеждаше. Гледаш ли ме? Виж как изглеждаше, човек. Виж ме сега. Виж ме. Гледаш ли ме? Така. И одеве, виж когато тък му излезна, виж как изглеждаше, когато излезне. Е така те беше, когато излезе. Ще прави малко трикове. Уа, али, стънтих си. Гледай го как се е напънал с едно шестере. Ви гледайте го, драги зрители, как се е напънал с едно шестере. Ако има малки деца, по-добре да не гледат. Той не може да стънти, драги зрители. Абе, ко стана, бе? И значи сте забавя. Добре, тук съм. Значи, вау. Добре, това беше от мен. Довиждане.